Здравейте хора, аз съм Галя. В днешното видео ще играем на женски Майнкрафт. Да започваме. Кал Девис направих един свят. От хора. Така, добре, тази планина ми изглежда светла. Аз бягах от моето село, защото дойдоха другите армията и да. Какво е това? Хора, вижте, намерих скривалище. Вау! Или нещо в съндъците? Не. Вау, хора! Има броня. Супер! И хора, забравих да игра на животи, така че сега ще направим на животи. Защото забравих да го направя. Това хора... Аз ще играя като истински животи, така че ще си махна сложностите. Добре хора, ето сега да сложа бронята. Да. Аз съм малка сладка лисичка. Добре. Искам... Първото, което ще направим, да съберем дърво. И то ето това. Оф, ударих се. Никой няма да ме познае. Мюнхен е град на лакомист. Хора, вижте, тук има пони, което е заседнало. Някой път трябва да му помогнем. И овца. Още крокото пони. Ще му помогнем скоро. Централната част на града. Не е много туристическо. Тук пазаруват мюнхенчани. Така. Както се полага на старите пазари. Тук е мястото за срещи. За обяд на слънчестоятели. Мога да разглеждам цял ден. Супер. Но се оговорих с приятел. Ще ми трябват още... Само да не взема ябълка. Ето и да взема ябълка, голяма работа. Хора, нещо не ми е паднало. Имам само едно такова за посаждане на дървета. Мене ми трябват поне 3, не поне 2. Хора, супер. Тук е така. Така, първо трябва да направим верстак. Аз така ги научам. Добре хора, тази къща вече ще е наша. Не знам на кой е това. Видях как се прави. Разтегляте точно и го върши. Но как е на вкус? Много е леко и е чудесно на вкус. Така хора, аз тук ще се направя истинска къща. Първо ще сложа врата. Или 2 врати. И така. Не, аз само... Хора, само и така ще се направя. Така. Колкото просто е така за украса. Дай телефонче. Така. И още 2 имам. Опс. Хайде. Да. Най-старите в Мюнхен. Но е луксозно. Нямам търпение. Кафе Кондиторай е нещо уникално за Германия. Какво виждаме тук? Истинска кондиторай. Само висококачествени продукти. А човекът сладкар ли или пекар? Сладкар в Германия се нарича кондитор. А кондиторай е мястото, където работи. Добре. Кондиторът, който пече тези сладкиши, се обучава 8 години за кондитормайстър, като приятеля ми Фалко. Добре хора. Знае какво прави. Всичко е регулирано. Например, Вижте, така няма да слагам прозорци, защото просто не ми трябват. Измислих за кой да ги правите.
възможно най-еднакво. Ако не следваш правилата и решиш да Да. импровизираш, ще те накажат. Аз използвам вратата за инструмент. Хора, вижте, като взема вратата, като започна да чупям нещо с нея, Леле. и вратата се изхабява. И вероятно мястото Все едно вратата ми е оръжие, хора. в затвора Или кирка. представете си. Мутика или какво ще да е, боже. Точно така. Вижте, хора, направо това ми е изхабено. Много чисто. Така се става кондитормайстър. Изкуството да си точно. Хора, хайди, ще направя друга част. Чао, хора. Така просто ви показвах новите неща. Чао.